Здравейте, скъпи приятели! Включвам се с много интересна и много важна тема. Какво замърсява енергийното ни поле, нашата аура? Защо избрах точно тази тема? Защото много хора днес живеят уморени, раздразнителни, напрегнати и не разбират защо. Защо им се случва всичко това? Защо се чувстват така? Спят по 7-8 часа, хранят се здравословно, сравнително добре се хранят, правят всичко правилно и пак нещо им тежи. Пак се будят без сила, пак имат усещането, че нещо не е наред. И истината е, че много често причината не е физическа. Причината е в енергийното поле, което се натоварва, наслоява, замърсява и започва да влияе на емоциите ни, на съня, мотивацията, интуицията ни, отношенията ни с хората около нас. И тази вечер ще си говорим именно за това. Преди да навлезем по-дълбоко, искам да ви попитам, да ми напишете сега в чата, случвало ли ви се да се събудите уморени, въпреки че сте спали цяла нощ? Напишете ми сега в чата думичката умора, напишете ми думата умора в коментарите, ако ви се е случвало да се събудите уморени, а пък сте спали цяла нощ и на сутринта като се събудите се чувствате уморени, нямате сила за абсолютно нищо, въпреки че сте спали цяла нощ. Напишете ми думата умора, ако и на вас ви се случва това. Искам да разбера дали има хора, които се чувстват точно така, по този начин. Кой от вас усеща, че лесно се дразни от дреболии? Напишете думичката дразня се в коментарите, ако наистина се дразните от дреболии. Ако ви се случва напоследък точно това. И не знаете защо се случва всичко това. Опитвате се да не е така, а то се случва точно по този начин, да се дразните от най-малкото. Точно тези усещания показват, че енергийното ви поле има нужда от изчистване. Какво ще правим тази вечер? Ще минем през 3 стъпки. Първо ще ви обясня какво представлява енергийното ни поле или още така наречената аура и как се замърсява тя. Ще ви споделя също така най-честите симптоми, по които да разпознавате кога имате нужда от енергийно почистване. Също така ще направим и 3 практики. 3 кратки практики, лесни и много ефективни. За изчистване, освобождаване на емоции и енергийна защита. И накрая ще ви дам ежедневни навици, които поддържат полето ви чисто и стабилно. Искам само да знаете, че ако след практиките усетите, че искате да се научите сами да си правите тези енергийни терапии, може сега да ми напишете в коментарите думата линк и след лайфа ще ви изпратя един кратък формуляр, който да го попълните и може да се научите и сами да правите тези енергийни терапии, за да се пречиствате енергийно когато енергийното ви поле е замърсено. Преди да направим практиките, трябва първо да разберете как точно се замърсява енергийното ни поле и кои емоции и ситуации го изтощават най-много. Също така, защо някои хора буквално източват енергията ни. И след това, много важно нещо, следващата част е много важна. Затова искам да си намерите удобно място, ако имате възможност да се осамотите и да си приготвите чаша вода.
до себе си, може да пиете вода, да си сложите до себе си чаша вода и да ми напишете в коментарите: готова съм, за да продължим. Напишете ми думичката готова съм в чата, за да можем да продължим нататък. Да знам, че сте готови. И ще преминем към това какво замърсява енергийното ни поле. Напишете ми думичката готова съм в чата. Добре, скъпи приятели, нека да навлезем по-дълбоко в темата, за да разберете какво замърсява енергийното ни поле. Първо трябва да разберете какво изобщо е енергийно поле. Напишете ми в коментарите, знаете ли какво представлява енергийното ни поле, нашата аура. Знаете ли какво представлява това? Тези от вас, които ме гледат в момента, напишете ми да или не. Дали знаете какво представлява нашето енергийно поле? Какво представлява аурата ни? Още така наречената аура. Напишете ми да, ако знаете, чували сте за енергийно поле, за аура, или пък ако не сте чували, чувате за първи път, напишете ми не в коментарите. Сега искам да ви споделя какво представлява енергийното ни поле. Защото много хора, има наистина много хора, които мислят, че това е нещо мистично, езотерично, а всъщност е нещо изключително естествено. И добре да сме запознати с това какво представлява енергийното поле. Ще ви го обясня по един много лесен и с лесни думички, за да го разберете. Енергийното ни поле е като невидим слой, който обгръща цялото ни тяло. Като невидим слой и обгръща цялото ни тяло. Представете си го като въздушен балон. Като въздушен балон около нас, защитна обвивка, но тази защитна обвивка тя е невидима. Невидима около нас или като Wi-Fi поле си го представете. Не го виждаме, но го усещаме, когато е силно или слабо. Когато използваме, усещаме, нали, виждаме, че връзката е, че е силна, нали. Не се вижда, но се усеща. И това енергийно поле, ние не го виждаме около нас, но има защитна обвивка. То е комбинация от нашите емоции, мислите ни, преживяванията ни през деня, контактите ни с хора, физическото ни състояние и вашите реакции. Всичко това влияе на нашето енергийно поле. Всичко това оставя отпечатък. Напишете ми сега в чата, кога за последно сте влезнали в помещение и сте усетили напрежението. Още преди да чуете или видите нещо. Кога за последно влязохте в помещение, в дадена стая и усетихте напрежението още преди да чуете или видите нещо. Преди някой да ви каже нещо или да видите. Усетихте ли напрежение в стаята? Усещали ли сте някога? Напишете ми да или не. Напишете ми думичката усещам, ако ви се е случвало такова нещо, да сте усетили напрежение в стаята. Още преди някой да ви каже нещо. Влизате, има хора в стаята, независимо дали е един човек или няколко, и просто самата атмосфера, всичко това вие го усещате на енергийно ниво, преди някой да ви е казал нещо. Той може да е искал да споделя с вас, но още нищо не ви е казал и вие го усещате предварително. Напишете ми думичката усещам, ако сте усещали подобно нещо. Скъпи приятели, това е вашето енергийно поле. То възприема информацията преди ума ви. Вие усещате, ако има нещо подобно. То се усеща чрез нашето енергийно поле всичко това.
Кога се замърсява енергийното ни поле? Представете си, че вашата аура, вашето енергийно поле е като бяла дреха. Ето и аз сега съм с бяла дреха. Може би не е случайно това, но ще ви дам такъв пример, че вашата аура, вашето енергийно поле, си представете, че е като бяла дреха около вас. И вие, вашето енергийно поле е като бяла дреха и вие, ако минете през градския транспорт, ако готвите, ако докосвате, прегръщате хора, вие също така, примерно, живеете нормален живот всеки ден. И дрехата, какво се случва с тази дреха? Тя се замърсява. Това е естествено. Това е нещо нормално. И с енергията е същото, скъпи приятели. Кои са основните замърсители на нашето енергийно поле, на нашата аура? Кои са най-честите замърсители? Сега ще ви ги споделя. Един от най-честите замърсители, това е емоционалният стрес. Това е най-големият фактор. Когато нещо ни разстрои, но не го изразим, ако го потиснем, когато се ядосваме, но го преглътнем, когато сме обидени, но не го казваме, когато тревожните мисли се въртят в главата ни, това остава в енергийното ни поле. Сега искам да ми отговорите честно. Кой от вас има навик да премълчава, за да избегне конфликти? Има ли такива хора от вас, които имат навик да си премълчават, за да избегнат конфликти? Напишете ми думичката "премълчавам" в коментарите, ако го правите често. Това, скъпи приятели, много, ама много, наистина много изяжда енергията отвътре. Друго много важно нещо е контактът с хора, които излъчват тежка енергия, негативна енергия. Това не ги прави лоши хора, просто някои хора са постоянно негативни. Оплакват се, критикуват, драматизират или чакат някой да ги спаси. Има такива хора. Няма как да ги избегнем. Когато сме около тях, нашата енергия пада, а тяхната се нахранва от нас. Буквално се нахранва. Те черпят енергия по този начин. Те не искат да го правят, но просто са такива хора. Напишете ми в коментарите, познато ли ви е това нещо. Случвало ли ви се да бъдете около такива хора? Напишете ми думичката "познато", ако имате поне един такъв човек в живота си. Другото нещо, което изтощава нашето енергийно поле най-много, това са местата, където има напрежение, като градски транспорт, болници най-вече, молове, офиси, дори семейни събирания понякога. Нашето енергийно поле попива всичко, точно както дрехата попива миризми. Така по-лесно да го разберете, че нашето енергийно поле попива всичко, точно както дрехата попива миризми. Ние сме като гъба. Абсолютно всичко попива нашето енергийно поле. И е важно да се научим да чистим ежедневно нашето енергийно поле. Да го почистваме така, както се къпим. Както си къпим физическото тяло, отвън както се почистваме, се къпим, така е важно да се почистваме отвътре. Да почистваме нашето енергийно поле ежедневно, за да можем да се чувстваме добре. Да не се чудим защо се чувстваме уморени, тревожни, защо не ни върви, защо не може да привличаме различни неща в живота си, които искаме. Чувствали ли сте се някога как сред среща
дадена среща с даден човек или пък сте ходили да пазарувате някъде, сте сред тълпа от много хора и след това се прибирате в къщи и ви се иска да легнете. Просто нищо не ви се прави. Вие сте били, примерно, ходили сте да пазарувате и се прибирате вкъщи и искате да легнете, а пък всъщност не сте правили нещо, кой знае какво. Случвало ли ви се някога сред среща с даден човек или сте ходили някъде, където има много хора, пазарували сте или нещо подобно и се прибирате вкъщи и искате след това просто да легнете. Нищо не ви се прави. Напишете ми да в чата, ако и при вас е така. Дали ви се е случвало? Много ми е интересно да разбера. Да, собствените ни мисли. Собствените ни мисли влияят много на нашето енергийно поле, на нашата аура. Колкото и да ви е странно, скъпи приятели, ние сами си предизвикваме нашето енергийно поле да се замърсява чрез нашите собствени мисли. Това е едно от важните неща. Да поддържаме нашето енергийно поле, нашата аура, чрез нашите собствени мисли, когато ги поддържаме позитивни. Собствените ни мисли, наистина тук може да се говори много. Това е много дълбока тема, но може да ви направя друг лайв. Ако искате, разбира се. Например, ако през деня си повтаряте, не мога, цял ден си повтаряте, не мога, аз не мога да се справя, аз не заслужавам, всички ме товарят, нищо не се получава. Това замърсява енергийното ни поле много по-силно от всеки друг негативен човек покрай вас. Това е много важно да го запомните, че ако говорите на себе си по този начин, имате такива мисли, това нещо замърсява вашето енергийно поле, вашата аура много по-силно от всеки друг негативен човек покрай вас. Напишете ми думичката мисли. Мисли в чата, ако знаете, че нашият ум ни саботира понякога. Напишете ми думичката мисли в чата. Също така енергийното ни поле се замърсява от натрупване на чужди емоции. Емпатичните хора попиват всичко. Ако сте от хората, които усещат всичко, дори без обяснение, ако сте като гъба, тогава вашата аура се замърсява по-бързо от другите хора. Напишете ми думичката емпат в чата, ако се разпознавате. Какво се случва, когато енергийното ни поле се натрупва с чужда енергия? Попиваме чужда енергия. Ето как изглежда замърсена аура в ежедневието ни. Как изглежда? Когато се будите уморени, когато по-лесно се ядосвате, когато усещате тежест в гърдите или в слънчевият сплит под гърдите, когато имате усещане за хаос около вас, когато, например, не ви се говори с никого, когато шумните места ви изнервят, когато трудно се фокусирате, когато интуицията ви е отслабена, по-слаба, когато привличате повече стрес в ежедневието си. Със сигурност вашето енергийно поле, вие попивате чужда енергия, замърсено е. Също така, когато усещате тялото си напрегнато, когато сънят ви е недостатъчен, спите, а пък не се чувствате наспани. Спали сте много часове, а не се чувствате наспани. Когато не може да се когато започвате да спорите с хората около вас.
Всичко това ви показва, че вие сте поели чужда енергия и сте замърсили вашето енергийно поле, вашата аура, още така наречена аура. Ако някое от тези неща, които ви изброих, ви е познато, напишете ми да сега в чата. Напишете ми да, това съм аз в чата, това са сигнали, скъпи приятели. Какво се случва, когато енергийното ни поле е чисто? Нашите мисли са ясни, емоциите ни протичат, ние не ги задържаме тогава. Показваме ги и ги пускаме ги емоциите. Тялото ни се възстановява, имаме повече вдъхновение, дишането ни е леко, по-лесно привличаме хубави неща в живота си, привличаме изобилие, благополучие в живота си. А когато енергийното ни поле е замърсено, ние усещаме умора, нервност, безсилие, усещане за тъжно, мрачно настроение, напрежение без причина. Скъпи приятели, това не е нещо мистично, това е енергетика плюс психика плюс физиология. Преди да преминем към практиките, искам да ви кажа нещо много важно. Енергийното ни поле се замърсява при всички. При абсолютно всички хора. Няма такива хора, които енергийното им поле да не се замърсява. Няма човек, който да е над това. Никой човек не е имунизиран от това да не му се замърсява аурата. Но има хора, които знаят как да я чистят и защитават ежедневно, лесно и бързо. И ако вие искате да се научите да го правите това сами, напишете ми в коментарите сега думата линк и след лайфа ще ви изпратя формуляр. Попълвате го, след това ще се свържа с вас и ще ви дам точните стъпки как да продължите. Напишете ми думичката линк сега в коментарите и ще ви изпратя формуляр, който да попълните, за да се справите сами с вашето енергийно поле и да може да започнете да привличате нещата, които искате в живота си. И да спрете да се чувствате уморени, тревожни. Така че ако искате да се научите сами да почиствате вашето енергийно поле, напишете ми сега в коментарите думата линк. Готови ли сте да преминем към следващата част и после вече с практиките за изчистване и защита? Напишете ми, готова съм в коментарите и продължаваме. Продължаваме с дълбоко разпознаване на симптомите плюс един енергиен мини скрининг ще направим. Започваме. Много важна част. Да разберете какво точно се случва вътре в нас, да разберем какво се случва. Когато аурата ни е изтощена или сме натрупали чужда енергия. Защото да, енергийните практики винаги работят, но когато човек осъзнае къде точно усеща блокаж, къде е напрежението или спадът, тогава ефектът от изчистването става много по-дълбок и по-траен. Затова сега ще направим нещо като малък вътрешен енергиен скрининг. Кратка, но много важна проверка, която ще ви помогне да усетите собствената си енергия по-ясно. Сега искам да ви задам няколко въпроса. Да отговорите честно на себе си, да разберете какви са усещанията ви. Случвало ли ви се да се събудите сутрин и да сте уморени? Чувствали ли сте се някога все едно не сте спали?
Спали сте цяла нощ, събуждате се и сте уморени и се чувствате все едно не сте спали. Искам да си отговорите честно на този въпрос. Много е важно, скъпи приятели, за себе си вие си го отговорете. Дали ви се е случвало да се събудите сутрин и да сте уморени? Все едно не сте спали. Също така искам да си отговорите, имате ли моменти, в които настроението ви пада без причина? Без да има някакво реално събитие. Просто от нищото. Както сте в добро настроение и изведнъж ви пада настроението от нищото. Много е важно да си отговорите. Честно на себе си. Не на мен, не на някой друг, а на себе си. Също така, случвало ли ви се да усещате тежест в гърдите или стягане тук отдолу под гърдите, слънчевият сплит? Стягане, притискане, напрежение. Имали ли сте такива усещания? Отговорете си честно. Също така искам да си отговорите и на въпроса. Усещали ли сте някога, че да усещате като че имате такива трудни моменти, когато разговаряте с хора, самите хора ви идват прекалено много. Всичко това, което ви говорят, вие се чувствате потиснати, разговорите с тези хора. Когато говорите с тези хора, вие се чувствате потиснати. И ви идват прекалено много разговорите с такива хора. Просто не се чувствате добре, така да се каже. Когато разговаряте с дадени хора, вие не се чувствате добре. Случвало ви се? Имате ли такива хора около вас? Разговаряте с тях и не се чувствате добре след това. Просто ви идва твърде много да говорите с такива хора. Отговорете си честно. Има ли покрай вас такива хора? След това искам да си отговорите честно на себе си. Трудно ли ви е да се фокусирате? Да започнете нещо, но умът ви да се разпилява и да не може да се фокусирате. Имате ли такива моменти? Искам да си отговорите и на този въпрос честно. След това си отговорете честно. Имате ли усещането, че някой източва от енергията ви? Все едно ви дърпа, взема от вашата енергия и вие се чувствате уморени, изтощени след това. Дори да не знаете кой е този човек. Имате ли такъв човек в живота си и усещате, че все едно той източва от вашата енергия? Този въпрос е подобен на предния, когато разговаряте с даден човек, но тук дори и да не говорите с даден човек, просто самото присъствие. Дори да не присъства този човек, просто усещате на енергийно ниво, вие го усещате. Усещате ли, че някой източва от вашата енергия? Може да не знаете кой е, но вие го усещате. Отговорете се честно. В този момент сега, докато ме слушате, се опитайте да усетите дали имате такива усещания. Не е нужно да знаете кой е човек. Просто дали имате такива усещания. Ако някое от тези неща ви е познато, вашето енергийно поле не е слабо. То е претоварено, скъпи приятели. И сега искам да навлезем една идея по-дълбоко. Защото замърсяването на аурата не винаги се усеща като умора. Понякога изглежда така. Започваш да избягваш хора, без да знаеш защо. Имаш усещане за вътрешен хаос. Всичко те дразни. Трудно ти е да казваш не можеш да отказваш. Също така не ти се говори, губиш мотивация. Появява се буквално като мъгла в ума ви.
Не можете да се заземите. Какво ще рече това? Просто все едно не сте тук и сега, в настоящият момент. Случва ви се да срещате повече драматични ситуации в живота си. Започват покрай вас дребни спорове. Привличате повече стрес в живота си, без да го искате, от нищото просто. И ви е трудно да почувствате радост. Сънят не може да ви възстанови. Спите, а пък не се чувствате добре след това. Интуицията ви отслабва. Все едно имате тънък слой тежест върху вас. Вие не го виждате, но го носите навсякъде със себе си. И сега искам да ви попитам директно. Кое от тези усещания е най-познато за вас? Напишете ми в чата една дума само. Умора, хаос, тежест, раздразнение, мъгла, безсилие. Когато го напишете, процесът вече започва за вас. Така че напишете ми една думичка само в чата. И процесът вече започва за вас. Осъзнаването само по себе си подрежда енергията. Затова си позволете да бъдете честни със себе си. И сега нека да направим кратка диагностика, за да усетите къде точно е тази тежест у вас. Ще направим сега нещо много важно. Една бърза, но дълбока вътрешна проверка. Кратка диагностика. Сега искам да затворите очи за 5 секунди. Само за 5 секунди. И да се запитате, къде в тялото усещам най-силно напрежение? Къде в тялото усещам най-силно напрежение? Вариантите най-често са в гърдите, слънчевият сплит, корема, главата, раменете, гърба. Кое е при вас? Напишете само една дума в чата сега. Усетихте ли го? Само една дума ми напишете. Гърди, слънчев сплит, глава, рамене, корем, гръб. Дори само да го напишете, това вече активира осъзнаването. А когато има осъзнаване, енергията започва да се подрежда сама. Гърдите. Ако усещате тежест в гърдите, това е тревожност, чужди емоции. Слънчевият сплит. Това пък са страхове, напрежение, стрес от хора. В корема, ако усещате, това е претоварване. Прекалено много ангажименти. В главата това е ментален шум, чужди мисли. Раменете, усещане, че носите тежести, отговорности. Гърба, минали емоционални тежести. Кое е при вас? Гърди, слънчев сплит, глава, рамене, корем, гръб. Напишете ми, скъпи приятели. Много е важно да получите осъзнаване и да започнете на енергийно ниво да се подрежда вашата енергия, да се балансира. Да започне да се подрежда сама. След всички осъзнавания, които направихме. Направихте всъщност вие за себе си. Защо се случва всичко това? Истинската причина коя е? Сред всичко, което си признавате вътре в себе си, в този момент, искам да ви кажа нещо много важно. Това, което усещате, не е слабост, не е характер, не е и проблем, не е преумора, не е и лош период.
Това е енергийно претоварване. Тялото ви казва: има нещо, което не е ваше. Искам да го освободя. И знаете ли кое е най-хубавото? Енергията се чисти, енергията се възстановява, енергията се балансира, енергията отново се подрежда. И това ще направим сега с вас. След това ще преминем, но първо искам да направим нещо друго. Няма да преминаваме още към практиката. Ще направим нещо по-различно преди това. Пак е практика, но не е тази основната, за която ви говоря. Ще направим първо подготвително отпускане, така да се каже, като тип настройка. Дишайте дълбоко и издишайте бавно. Дишайте дълбоко и издишайте бавно през носа. През устата исках да ви кажа, скъпи приятели. Дишайте дълбоко и издишайте бавно. Просто да можем да подготвим тялото ни за следващият етап. Дишайте дълбоко още веднъж и издишайте бавно. Дишайте дълбоко и издишайте бавно. Следващата практика ще бъде дълбоко енергийно изчистване. Ще го усети всеки един от вас. И преди да преминем към практиката, искам само да ви попитам. Готови ли сте да изчистим всичко, което не е ваше? Готови ли сте да усетите лекота в тялото още тази вечер? Напишете ми сега в чата "Готова за изчистване". И нека да започваме с практиката. Дълбоко енергийно изчистване на нашата аура. Добре, настанете се сега на удобно място. Седнете или легнете, както ви е най-удобно. И независимо къде се намирате, този процес ще работи за вас. Нека да започваме. Сега ще настроим тялото, ще отворим енергийният поток. Затворете очи и вдишайте дълбоко и издишайте бавно. Сега вдишайте за 4 секунди и задръжте за миг. И издишайте бавно за 6 секунди. Още веднъж. Още едно такова вдишване направете. Вдишайте за 4 секунди, задръжте за миг и издишайте бавно за 6 секунди. Позволете на тялото да се отпусне точно толкова, колкото може в този момент. Нищо не насилваме, само наблюдаваме. Сега усетете тежестта на тялото си. Как стъпалата ви докосват земята, или леглото, или стола. Усетете настоящият момент. Бъдете тук и сега. Сега ще освободим напрежението от повърхността на аурата. Сега си представете, че около вас има бяло, чисто енергийно поле. Може да го визуализирате като светлина, прозрачност, мъгла, сияние, както ви идва отвътре. Това е вашата аура. Ние я променяме, само я усещаме. И тук сега, в този момент, започва нашето изчистване. Сега си представете, че над главата ви има като лек водопад. Но не е вода,
а светлина. Топла, чиста, бяла светлина. Усетете я. Тя се спуска надолу, леко, бавно и първо минава през темето ви. Усещате ли леко топлина сега? Може пък да усещате леко гаделичкане, поток, топлина. Това е напълно нормално. Тази светлина започва да премахва първия слой напрежение, което е като прах върху стъкло. Без усилие, без сила, без борба. И сега дълбоко ще изчистим всички чужди емоции и всичко, което не е ваше. Сега бялата светлина минава по лицето ви, по раменете ви и започва да събира всичко, което не ви принадлежи. Като чужди емоции, чужди страхове, чужди мисли, чужди очаквания, чужди тежести. Не се борим с тях, не ги анализираме, само ги освобождаваме. И сега си представете, че те се разпадат като прах и се отмиват надолу от потока светлина. Сега помислете за последната ситуация, в която усещахте напрежение. Не я анализирайте, само я вижте за секунда и си кажете вътре в себе си: това не е мое. Освобождавам го. Кажете го още веднъж. С чувство, с усещане го кажете. Това не е мое. Освобождавам го. И светлината вече започва да го отмива. От раменете, от гърдите, от слънчевият сплит, от корема. Усещате ли го как леко се отпуска? Може да усетите топлина, тежест или просто спокойствие. Всичко е нормално. Сега ще започнем изчистване по централният енергиен канал на напрежение, стрес, чужда енергия. И сега искам да си представите, че светлината преминава право през центъра на тялото ви. От върха на главата, през гърлото, през сърцето, през слънчевият ви сплит, корема, таза, краката, стъпалата. Това е вашият вътрешен енергиен поток. И докато светлината минава, си повтаряйте вътрешно: пускам, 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 пускам. С всяко вдишване и издишване още малко освобождавате. Вдишайте и издишайте бавно. Освобождавайте. Не се чудете как. Тялото знае. Енергията знае. Достатъчно е да позволите. Вдишайте дълбоко, издишайте бавно. Още веднъж. Вдишайте дълбоко и издишайте бавно. Сега ще направим енергийно събиране. Връщане на силата обратно при вас. Сега започваме да правим нещо много важно. Представете си, че от всички посоки към вас започва да се връща светлина. Това е вашата енергия, вашата сила, вашите части, които сте оставили в ситуации, връзки, тревоги.
Те се връщат леко, бавно, връщат се към сърцето ви и го изпълват отвътре. Усетете топлина, разширяване, разпростира се навсякъде. Това, което се връща при вас, е истинското ви аз. И сега ще запечатаме, ще стабилизираме аурата. Сега около вас се оформя тънък слой светлина. Не стена, не бариера, а мек, силен, стабилен слой. Той ви пази от чужди напрежения, от емоции, които не са ваши, от неща, които не трябва да носите. Представете си го като перлена светлина или като мек златист ореол или бяла мъгла. Всичко е правилно. Кажете си: защитена съм, в собствената си енергия съм. И усетете как аурата ви става по-плътна, по-чиста, по-ярка. И сега поемете едно дълбоко вдишване и издишайте. Вдишайте дълбоко и издишайте бавно. Почувствайте тялото си. Почувствайте пода или стола под вас. Почувствайте мястото, в което се намирате. И когато сте готови, бавно отворете очи. Как се чувствате, скъпи приятели? Ако усещате лекота, топлина, спокойствие, мислите в главата ви да са ясни, спокойни или усещате отпускане, това е знак, че практиката ви е подействала. Ако усещате тежест или сълзи са започнали да ви текат, това е също изчистване, просто по-дълбоко. Напишете ми сега в чата "усещам". Плюс една дума за вашето усещане в момента. Много ще се радвам да ми напишете. И сега нека да освободим емоции. Да направим практика, да освободим емоции и да направим ежедневна защита. Преминаваме към следващата практика. Тази практика е за освобождаване на емоции, които не са ваши или са ваши, но са заседнали, натрупани, непреработени. Всеки от нас носи в себе си емоции, които просто нямат място в нашата енергия. И сега ще ги освободим. Ще направим едно настройване. Нека отново да си затворите очите. Затворете си очите, настанете се удобно и поставете ръцете си върху тялото, на сърцето или на слънчевият сплит, където усещате в момента, че е най-добре за вас. Вдишайте дълбоко през носа и издишайте бавно през устата, като освобождавате всичко излишно. Повторете още веднъж. Вдишайте дълбоко и издишайте бавно. Почувствайте тялото си. Почувствайте къде има тежест, къде има стягане, къде има натрупано напрежение. Усетете го сега. Не се опитвайте да го променяте, само го наблюдавайте. И сега си представете, че пред вас се появява една малка светлина. Тя е много мека, спокойна, топла. Тази светлина ще ви помогне да видите какво носите вътре в себе си. И сега искам да си зададете въпроса: коя е емоцията, която най-силно ми тежи в момента?
Не трябва да я назовавате на глас. Просто позволете да се появи като усещане. Образ, цвят или нещо конкретно. Всичко е правилно. Сега си представете, че тази емоция се събира на едно място в тялото ви. Там, където най-много ви тежи. И си представете, че започва да се оформя като енергийна топка. Може да изглежда тъмна, плътна, мътна. Не я оценявайте. Тя просто е събрана емоция. И сега много внимателно си представете, че взимате тази енергийна топка с ръце, изваждате я от тялото си, без усилие, без болка. Просто позволявате да излезе. Сега я поставете пред себе си. Гледайте я. Тя вече не е във вас. Тя е извън вас. И си представете как тя започва да се разпада, да се разтваря, да се превръща в светлина и да изчезва напълно. Изчистена, неутрализирана, освободена. Поставете сега ръце върху мястото, откъдето извадихте емоцията. И си представете, че го изпълвате това място с светлина. С чиста светлина, топла, нежна, бяла енергия. Нека тази светлина запечата, възстанови, балансира това място. И когато сте готови, леко раздвижете пръстите на ръцете си и отворете очи. Напишете ми сега в коментарите как се чувствате. По-леко, по-спокойна, освободена, лека. Напишете ми сега в чата. Много ще се радвам да видя вашите коментари. И преминаваме към енергийната защита за ежедневието, която е много силна. Сега ще ви покажа една от най-силните техники за енергийна защита. Всъщност няколко ще ви дам, които отнемат само минута, но ефектът е невероятен. Затворете очи, вдишайте дълбоко и усетете центъра на тялото си точно в средата на гърдите. Сега си представете, че в сърцето ви има малка искра, много чиста, бяла, силна. И тази искра започва да се разширява, да расте, да става по-светла, по-широка, по-мощна. И тя започва да изпълва целите ви гърди, после корема, после ръцете, краката, цялото ви тяло светва. И тази светлина започва да се разширява извън тялото ви. На 10 см, на 30 см, на половин метър. До един красив, плътен енергиен овал около вас. И сега си кажете мислено или на глас: активирам моята енергийна защита. И вижте как повърхността на този светлинен овал се уплътнява. Става здрава като енергийна мембрана, която пропуска само това, което е добро за вас. Всичко чуждо спира отвън, отблъсква го. Всичко тежко, негативно не се допуска да влиза вътре във вас, във вашето енергийно поле. Всичко негативно се отблъсква от вас. Представете си го като магнит. Сега поставете ръка на сърцето и кажете: аз съм защитена, аз съм защитена, аз съм в силата си.
Напишете ми сега в чата, усещате ли тази защита? Усетихте ли топлина, лекота, позитивна вибрация? И преди да приключим, искам да ви дам няколко ежедневни навика. Направихме сега тази защита, но искам да ви дам няколко ежедневни навика. Те са кратки, лесни, но много силни. Първият, с който ще започнем, но вие може да си ги правите както си решите. Енергийно хигиенизиране може сутрин да си го правите за 30 секунди. Сутрин или вечер само 30 секунди отнема. Може да си го направите, разтърсвате ръцете така и изчиствате с мисъл и казвате: освобождавам всичко чуждо. Друг начин, който може да направите за 10 секунди, това е малък щит преди работа, енергиен щит или при контакт с, когато сте имали контакт с много хора. Преди работа или може и след работа да си го направите. Вдишвате дълбоко и си казвате: активирам защитата си. Аз съм защитена. Друг начин е вечер. Когато си вземате вечерта душ, мислено също си казвате няколко неща. Когато си вземате душ, си казвате мислено: нека водата да отмие всичко ненужно от мен. Друг начин, правите поне 1 минута дълбоко дишане на ден и визуализирате как вдишвате светлина и издишвате напрежение. Друг начин ви давам, това е наблюдавате вашето тяло. Усещате го по-скоро. Ако усетите тежест, си правите като мини изчистване. Също така, който иска от вас да получи друга практика, много ефективна, защита от негативна енергия с Архангел Михаил, нека да ми напише думата Viber сега тук в коментарите и ще му изпратя практика за защита от негативна енергия с Архангел Михаил. Който желая да получи практиката с Архангел Михаил, да ми напише сега в коментарите думата Viber и ще ви изпратя линк за групата, където ще откриете практиката. Сега ми кажете, кой от тези навици бихте правили всеки ден? Кой ви изглежда най-лесен? Дадох ви много. С 30 секунди, с вечерния душ, много ви дадох. Кой ще правите? Кой ви е най-лесен? Толкова са лесни, скъпи приятели, правете ги. Изберете си един от тях и ги правете. Добре, прекрасни хора, това беше за тази вечер. Надявам се да сте усетили лекота, яснота и повече спокойствие в себе си. Искам да ви кажа нещо важно преди да приключим. Ако някой от вас усеща, че иска да се научи как сам да си прави енергийни терапии, как да чисти енергийното си поле, как да се защитава и да поддържа стабилна енергия в ежедневието, просто ми напишете сега в коментарите думата линк и след лайфа ще ви изпратя линк към кратък формуляр. Попълвате го и след това лично ще се свържа с всеки един от вас, за да ви обясня как може да продължите. Всеки човек има различен казус, различен тип чувствителност и е важно да разберете как тези техники да ги приложите именно във вашето ежедневие, по правилният начин за вас. Благодаря ви, скъпи приятели, че бяхме заедно тази вечер. Много ви благодаря за енергията, за доверието и присъствието. Пожелавам ви една спокойна нощ. И преди да приключа лайфа, напишете ми сега в чата на каква тема искате да е следващият лайф. Ще избера най-желаната тема и ще направя нещо много интересно за вас. Прегръщам ви и ви желая прекрасна вечер.